Приятели, сега ще ви покажа какви неща използвам за лицето си и един за косата. Обаче също използвам много за косата, обаче сега ще ви покажа само един. Така. Първо е този крем за премахване на слънцезащитата от сутринта и обяд и отпушване на порите. И за да може кожата да се почина. Мажам го по лицето. Насякъде. Особено е тук под очите, защото там много се изгаря. Така. След това мием ръцете. И взимаме едно тампонче за премахване на грим. Ето. Когато се къпа, някога се ги мажи, когато се къпа, и си ги мия с душа, а не с тампонче. Ето така. Премахваме. И също ни събира и много мръсотия, защото всеки ден лицето ни преминава през какви ли не работи и да. И се събират много мръсотии. Така, след това го фърляме. Да, и преминаваме към следващия крем, който е ето този. Не съм сигурна за какво е. Не знам за какво е, за лице. Така. Мажем го отново хубаво по цялото лице. И отново вземаме едно тампонче за премахване на грим. И пак го махаме. Така, и сега трябва да изчакаме малко да ми съхне лицето, за да преминем към следващия. Така, вече ми изсъхна. Ето това е следващия, това е тоника. Така. Така, и сега го размазваме по лицето. Така, мием си ръцете. Ето, сега е намазано. И сега трябва да си избършим ръцете. Така, вземаме отново едно тампонче. Ето го. Но този път не го мъкам, а само е така подсушаваме малко лицето. И това е за сега. Сега ще кача и още едно видео за втори. Чао и до нови срещи!